Първо ще започнем с TikTok. Отпуснахме вече TikTok, сега ще пусна много набързо за недочулите. Ще пусна три от първите четири видеа, които сме качили към момента в TikTok. Че пето в момента се прави, просто не, още не е готово, но се прави, така че ще има и пето видео. Айде да пускам първото. Добре. Сериозен въпрос. Биткоина, замести ли долара или я го замести? Айде сега очаквам. Правителството няма да позволи. Биткоина, хаби много ток. Елита, никога няма да го позволи. Биткоина е много бавен, карданто е бъдещето. Българският лев ще стане световната валута. Биткоина е дигитален, не можеш да го пипнеш. Не, пара, кеш, брой и на ръка. Изобщо, какво стои зад биткоина? Топай, топай. Просто много яки става тия видя. Пуска в търто. Да, пак не се сдържа и пак купи. Кой кит питаш? Ими, той е, има 123.261,57 биткоина. И колко пара е? 5.265.797.717,83 долара. Ако щеш. Глеждаме му транзакциите, не се спира. Последната му продажба е на 9 ноември 2021 година. От тогава 257 биткоина, 137 биткоина, 136 биткоина, 120 биткоина, 241 биткоина, 6 биткоина, 656 биткоина, 372 биткоина, 179 биткоина, 760 биткоина, 107, 268, 8183, 250. Последна покупка на кита, 14 януари, 342 биткоина. Ти през това време купува ли, продава ли или спа? Или спа? Тя е толкова смешно. И пускам третото видео. Което обаче не се пуска поради някаква причина. Много странно защо не се пуска. Добре, иди ще го пусна и така. Индийското секунда. Индийското прави. Трябва да го смаля ето така. Сложа е тук. Айде пускам. Индийското правителство ще забрани криптовалутите. BBC News. Bloomberg. Индия забранява криптовалутите. Как ще го направи? Reuters. Предположен в Индия законопроект, който да забрани крипторазплащанията, може да означава затвор за тези, които нарушат закона. CNBC. Индия може и да затегне правилата около криптовалутите, вместо да бъдат напълно баннати. India Times. Първи да репортнат новините. Торус Кинг, блокчейн, да пуснат първият биткоин ETF. Питате се, какво е ETF? ETF е Exchange Traded Fund. Това е най-сигурният и най-регулиран начин да инвестираш. Сега последно това, политически игри ли са? Игри с цел хората да продадат преди да се е вдигнала цената, за да може друго да купят ли? Или чисто и просто управляващите си нямате на пръста, ако правите? И така, да. Видеята са кратки, информативни и забавни. Ако ви харесат, начина да следвате видеята са или в Instagram. Също сега сетих, че аз съм добавил ликовете вътре в YouTube. Отивате до видеото, което гледаме в момента. Цъкам на доброто крипто на видеото. Скролваме надолу и ето тук. Променил съм тук линковете. Значи, Facebook страница, Facebook страница, Facebook група, Facebook групата, Instagram, Instagrama, TikTok, TikTok. Така че, от тук може да стигнете до тези профили и да ги последвате.